Като основен риск и заплаха за националната сигурност, в документа е извадена заплахата от терористични актове. В документа за първи път има раздел за киберсигурността, поясни председателят на комисията за СРС-тата Димитър Лазаров. И то е доста критично е отбелязано в него, че нивото на подготовка в България на институциите от към специалисти, от към техническа обезпеченост не е добро. И това е факт и то съзнайно е констатирано в доклада. Опозицията посочи липсата на определени сектори като недостатък в доклада. Липсват приоритетни раздели като гражданската сигурност, с всичките измерения. Няма измерение на транспортната сигурност на Република България като вид сигурност, ако искате. В доклада се посочва и, че цитирам, действията на Русия са източник на регионална нестабилност и заплашват основната цел за единна, свободна и мирна Европа. Съгласно документа, влошаването на отношенията на Руската федерация с НАТО и Европейския съюз поставя пред сериозни изпитания изградената европейска архитектура за сигурност. Именно този текст разпали страстите в пленарната зала. Как ще докараме руски инвестиции и гъста, когато тук пише така: действията на Русия са източник на регионална нестабилност и заплашват нашата основна цел за единна свобода и свободна и мирна Европа. Край на цитата. По този начин не се прави външна политика. Благодаря ви. Не може такива важни въпроси да бъдат разсъждавани, обсъждани и подхождани понякога по бюрократичен, но честно казано и по твърде политически мотивиран, с вътрешни политически моменти и интереси мотиви. Защото когато говорим за национална сигурност, ние не можем да си позволим да бъдем политически егоисти и да смятаме как това ще се отрази на нашия рейтинг. Защото националната ни сигурност е нещо, което трябва да изисква откровенност и честност в дебата и в позициите. В доклада е направен извод, че спрямо 2015 година общата престъпност намалява, като се увеличава разкриваемостта.